Здравейте, здравейте! Аз съм Боги и в това видео сме в парк Острова в град Пазарджик. Ная, расти Ная, много си лъскава. Връщаме се наобратно. Оказва се, че парка е забранен за кучета, да отидем някъде другаде. Върнахме се до входа на Пазарджик, където има парк до стадиона, който изглежда доста голям. Здрасти, Мони, какво ще правим в парка? Ще караме колата и ще се катиме на Въжерландията. Паркчето си има доста голям паркинг, а ние сме спрели точно срещу първата детска площадка. Здрасти, Ная! Детската площадка е тематична скоро. Боби, ти какво правиш? Здрасти, Крис! Или земята се е наклонила на 150 градуса, или мозъка ми е изпъдна. Ная, водолаз. Мони кара колата и една котка я гони. Тук, където сме застанали, има гъби. Те какви са? Кажете ми вие. Мони, покажи някой трик. Ная, виж, това е 8. До площадката има Въжеландия, сега Криси и Мони ще се пробват. Давай, Криска! Айде, Монски! Мали, Криси, голям шпагат правиш ти! Айде, паяк! До Въжеландията има млада горичка, на която има много дървени къщички за птици. Местим се към другата площадка. Ето и другата площадка, тя е доста по-слънчева. Седнали са толкова мирно, защото искат да им позволя да се возят на колички. Отправяме се към влакчето. Трябва да ви кажа, в този парк има доста забавления. Ето там, където беше Боби, влакчето има и батути надуваеми. Тук има още една площадка, минахме покрай още две площадки и продължаваме напред, където си има още шарени неща. Имаме споразумение. Давам му заем, той си го връща вкъщи. Бънджи. Защо няма бънджи ли, тати? Не знам защо няма бънджи. На Криси не му се караше колата и реши да дойде тук. В парка има и езеро. Има и водни колела, но в момента не са отворени. Когато работят,
Те са общински и са безплатни. Ползват се срещу депозит. В момента в езерото ловят попови лъжички. Ако видеото ви харесва, дайте по един палец нагоре и се абонирайте за нас. Искаш и ти да си имаш такава чаша. Господина с електрическите колички ни препоръча ресторант, който се намира на 2 минути от парка пеша и се казва Манастира. След като хапнахме обилно, се върнахме на първата площадка. Криси и Боби се караха до сега, защото Боби не иска Кристиян да е с него на люлката. А защо са си свалили обувките, не знам. Въпреки, че не успяхме да отидем до крайната дестинация, именно парк острова в Пазарджик, се оказа, че паркът до стадиона е страхотен и определено бихме се върнали и на това място. Сега ви казвам чао и до следващото видео.